Здравейте хора, в днешното видео ще направим ревю на ето този велосипед Sprint Apollon 29 Pro в червено бляскав цвят. Ще направим ревю, ще ви кажа горе в моменти. Иначето нямам стена и толкова, защото знам това ще. И така, хайде започвам. Вентите са 12 май, гледам, да 12 са. С Shimano Deore обтегач с сиви венци и верига. Ето и курбела, той също на Shimano QS, не на Deore. Така. Има светоотразители на джантите. Така. Спирачки Shimano, естествено, скъпи велосипеди в този клас, нормално да са Shimano. Диска, колко милиметра е, не им много знае, мога да видя. Това е колелачеството, мога да видите. Идва стена курбела Shimano QS с така седалката, не една от най-удобните, твърда седалка, оригинална. Това е на Sprint, стяжката за седалката на Sprint. И така, на рамката има естествено болтове за стойка. Тук също има дупка за болче. Вилката естествено е RockShox на въздух с заключващите механизъм, също като на моя крос. Те направиха вил на 12 Pro Fusion. Същата вилка е и това тук е също на вилката. Гумите са, видяха гумите, Sharp Blade и така, не знам как се води точно. Предния апарат е пак Shimano. Диска обаче е по-голям. Колко милиметра е, не може да се види. По-голяма е от задния, естествено, няма как. Тук пак със светоотразител. Джанти, те са 29 сола. Sprint джанти. Стяжката си е на Sprint. И главините са на... Чакайте малко. Да видим пише ли, не пише ли. Пише Shimano. Ето. Shimano глави. И главини Shimano и отпред. С баркод тук. Горе. Дръжките за спирачките са отново Shimano. Ето може да видите. С един венец отпред. 12 на 1 или 10 на 1 са. Deore Shimano естествено. Команда отгоре и команда за спирачката отново Shimano. Волана е прав волан планински вид. Може да видите. Дръжки грапави, не са много удобни. Тапичка за болта на волана. Ето. И така. Друго няма какво да се каже. За веригата има предпазител от намазване с грес, което е най-голямата слабина на всички колела. Тук всичко е в грес, мазно, за нищо не става и не се чисти. Ето това има такъв предпазител, което ако има грес, или плащате гума и се чисти, или се слага нов. Вентилите са, капачките за вентилите са черни, вентилите са обикновени, просто вентили. И стойката. Така, това колело го взех от велоцентър град Сандански. Тук, ако искате велосипеди, тук е място за велосипедите да си пазарувате. Има всякакви аксесуари, велосипеди, гуми, спирачки, скорости и други. Така. И това е. Чао!